Слушай, в Индусе все вспомним катастрофа такая, тебя сомнула по весу, случай няколко пъти. А вы сомнула? Стар човек с сиви дрехи, чадър черен и ходи някакво бяло куче. И това го сънувам няколко пъти. И ходих да снимам по панаирите на Хасково, Харманли. Викам да мина през Нова Загора, че там има панаир. Ама нещо ми се стори слаб панаир. Беше понеделник, това ме каза, викам, ай, събрах пари и си купа един Sony 3-метрон телевизор, огромен. И стигнах до прохода Нова Загора, Търново, им била за прохода на публика. На стоп ме вдига един борец, на който му се спи много Търново, има строителна фирма, на чупени уши, така с черна коса човека. Здрав, нали, борец. И вика, извинявай, аз стадион, вика, защото мога ми се спи, искам си приказвам с някой да мога стигна до Търново. Кажи нещо за разсъмване. Викам, грозди и кафе, ама трябва по-отделно, нали, да не стане някой. Той се смее, така, аз смяна, вика, събудим. Към другото, знам, че трябва да събудиш обувките. Бос, нали, казваш. Абе, бос, не аз събудам, викам, ай, тук аз приемам дано кафе, грозди. Вика, кое е първо? Викам, бе, първо кафето. Добре. Много захар, прагнахме. Той ме разправя за как ловил риба на язовир Жребчево с Иво Папазов. И минахме билото. Минаваме така на едно ниско. Гледаме и гледам. Виждам тая картинка, която съм сънувал много пъти. И то беше поръмнял дъжд. Той се едно рано спретно предаване. Колата поднеси наляво. Отдолу пропаст, отгоре скали. Отстрани канавката. И аз само се хванах отстрани задръжката на вратата и наведох глава така със свих на ембрион. Очаквам ударна. И той колата поднася, вместо да даде газ предно да изправи, паникьоса, завъртя пълен обратен, колата се завъртя, минахме по край ставица, в канавката, падна, обърна се, ударихме се на таван в скалата, върнахме се вътре всичко е така. И аз имах чувството, че спах 10 минути сега. Без 7-8 минути някъде присъни ли ми са, не знам, видях някакъв старец, но дете и не ги виждам да си отварят устата да говорят, ми ги чувам какво приказват. Детето вика, искам, беше изчерна, вика, искам да си игра с този път, ако стареца вика, още не е му време. И аз събух нещо, но тръска такова, мисля, че още се обръщаме, не знам какво става вече. И той човека до мене целия спотен на тръска, стани, момче, стани. Мали да се оплаши, вика, че то отиха. И аз викам, няма нищо спокойно и аз съм пълно спокоен такъв. Знаех, че нещо се случва, но абсолютното спокойство. Излизаме, гумата се отлепила, се обърнала, тя без вътрешна, сменихме. През това време идва старец, той се оказа, че не е куче ми коза. И вика, стареца вика, бе, тук вика много лошо място, всеки път, като минаваме с козата и с кучето. И те
кучето вика минава оттатък, а после пак се върне при мен, аз си вървал вика от тази страна да ме вижда, защото оттатък тя няма видимост. И... Чаче, тук нещо форсира. Старата вика, тук е много лошо място, като се обляхме с топове от камиони, мигачи на чупени. Масло гледаме една диря масло, като погледахме филтъра се щупил. И успяхме да обърнем колата. Най-надолу той вика, ти не се ли оплаши? Викам, не. Човека за около 40 минути почна му се прошарва косата. Той много се оплаши. Направо е така се едно са със стари изгънеш. И продължихме надолу там мобифона му тогава, коя година беше. Да хвани от фат. Значи това е било 99-та година. И преди да се засела в Плевен. И... Бях си нагласил пари за слони тренитрон, някакъв съндък ще ме си купа. Вечерта така се случи посттравматичен синдром, както му казват. Такъв вече се оплаших, нали, като аз казвах на дните и тема наплашиха. И аз реших сутринта не съм спал цяла нощ, тия пари. Викам, не ще има предавия Господ. Там някаква сила каква има Господ. То си има. Винаги някакви сили, дето ни познаваме. Непознанието на закона ни унивинява пред него. За природни, за всички закони вече. И на сутринта отидох на София, спах в автобуса на Витушка 81 и си купих чисто нов фотоапарат Олимпус. Втори вече взимах такъв по-мощен за по-сериозна фотографска работа. И спомням, тогава беше много весело. След като оставих човека, той ми каза, даде ми адрес и всичко във Търно, телефони, мобифони. Да ми дойдеш другата година на Корпан да се направим. Виках, тебе ще заселим в Търно. И така не се намерихме с този човек. Ако гледа видеото, може да се обади на моя Фейсбук. Да се видим. Че не сме правили Корпан. И по пътя така на автостоп много история. Тогава след като ме остави, той ме дигна един мъж с газка. А аз му викам дойде да приспа при балдъзата на Ирина, сестра от Олни Дъбник в общежитията в Търно. Той вика, върви бе, то се е бабино. След това ме остави там на магистрата от Търно, много бавно придвижване, стигнах до едно, на едно заведение, там вече ме дигна един мъж. Един състезател бив от Троян. Тъм ме докара вечерта от Троян. Доста си поговорихме по тия теми за жени. И така като завали дъжд, това са като на мокри, сещам за мокри асфалт. Много случки такива имам, дето. Разбирам, че имам нещо да свършам. И така, очаквай се нови истории.